И здравейте хора, вие сте на нашия общ канал с Жеко. Да, здравейте хора. И днеска виждате в моя инвентар сладолети. Сигурно, ако сте прочели името на клипчето, сигурно ще разберете какво се случва тук. Значи сега, днеска ще бъдем сладолеи дъджи в Брукхейвън за 24 часа в Roblox. Значи сега първо ще си направим скинове, за да продаваме като хората сладолет, защото такъв вид аз няма да хода да продавам сладолет. Аз няма, защото ще ме помисля за някакъв олигофрен. Добре, хайде да тръгваме! Хора, готови сме с скиновете, не гледате, че ще служи сладолети, това е просто за красота и така. Брат, къде ги намерите тези сладолети? Написах просто айскрим тук, там. Аз брат, И така. След тая аз ще сложа всяка количка, хора. Политика. Сега ще сложим камион. Братче, вътре в колата има. Ана, чакай, пак ще взема. Тук просто ще напиша айскрим, хората да знаят. Айскрим. Ще го направя на такъв цвят. Чоклета. Ай, как влезе в тази кола? Не, аз Също забравяме значки да си сложим. Оле, да! Чакай. Ами, чакайте малко хора да ги намерим, защото 100 години ще ги тръкат. Ето хора, готови сме, намерихме си значки. Всичко ще е окей. Хайде сега да слагаме готината количка. Е такъв цвят ще я направя. Чакай да заседна тук. Айди. А може и така да... О, е така! Идеално. Чакай, на мен са преди. Само да настроя количката. Добре, хайде и тук да се паркираме с Жеко. Чачи малко. О, някакъв човек мина. Здравейте, имаш ли сладолет? Да! Аз ще го направя тези. Добре, после ми го подай. Готово, ето тези, взимай го. Подай ми го. Аз ще го дадох. Да, верно. Заповядайте си сладоледа. Благодаря, довиждане. Окей, мина е току-що един човек от нас. Хайде сега да изчакаме малко. Ето! Прави още сладолет. Мамо, може ли сладолет? Някой иска пак сладолет. Здравейте, Аз ще го направя. Какъв сладолет искате? Искам розов сладолет. Добре, ще ви направим един розов сладолет. 5 лева. Ето тези... Не е такъв, бе. Какъв иска? Розов искала. Ами аз нямам розов, първо го ти тога. Че падна. Ми нямаме розов. Ми добре, си не искаме. Жеко, подай. Добре, Жеко, направи тогава такъв, как син сладолет, моля, направи. И чакайте 5 минути, 3 лева ще искаме. Този е по-ефтин. Ето ви. Благодаря! Довиждане! Довиждане! Малко. Чакаме още някой за сладолет. Да. 100 години. Опа, някой идва! Искам сладолет, искам сладолет. Добре, добре. Какъв цвят искаш? Имаме черен, някакъв си цвет. Ванилен? Зелен! Зелен, Няма. с вкусна. Ето, заповядайте. Благодаря. 3 лева. Ето. Благодаря. Чао. Извинете, може ли един сладолет за моя син, Да, може господине, какъв иска той, какъв той обича. Обича мента и малко сладолет с ягода. Вземи просто, нямаме само мента. Искате ли син? Дайте си. Добре, ето. Благодаря. Пиу! Той струва 5 лева. Какви 5 лева, бе? Този е от Скъпия! Този е от Скъпия, се маха му топич, той е някакъв страшен. Хора, без нищо ми извади майката си. Добър ден, може един сладолет, моля?
Ягода. Жено, заповядайте. Госпожо. Дайте и го. Благодаря. Чао. Колко струва? Струва тук. Струва този вкусник струва 2 лева. Ето 2 лева. Пиу! Благодаря. Довиждане. Старт. Извинете, може ли 3 сладоледа с мента? С мента? Защо са толкова много, бе? Ти ще се разболеш толкова. Приятелите ми. Жеко, сега има и 3 ментови сладоледа, моля. Това не е мента, това е такова. Какво е? Зеленото. Това е малко си. Добре, хайде. Ето. Дай това сладолед. Благодаря. Колко струва? 3 сладоледа струват 9 лева. Всеки е по 3. Може ли 9 лева? Колко? И ти кажа. Добре, ти дай плясни. Ало, да, мамо, добре, да помислите сезона, защото съм марал тази цел. Добре, някаква женка ми минава. Момиче, здрасти, какъв сладолед искаш? Добър ден. Може ли жълт сладолед с лимон? Лимонов сладолед, имаме само ванили. Добре. Можем да ти дадем, ако искате сладко. Ето, thank you. Добре, хайде да тръгваме от тук. Хора, ние разбрахме, че тази работа ни върви така, че мисля тази кола просто да е направо да си замини, така че сваляме гумите. Дайте Последният сладолед е за нас. Добре, хора, ако ви хареса видеото, ставайте лайк, абонирайте се и айде, чао! Хора, решихме, че тази работа ни върви, така че замахаме с Жеко. Не ни трябва тази работа и край.